Искам да съм мъничък вълшебник. Хората да имат хляб от слон, на закуска да едем бомбони, на вечер за сладолет цял тон, да си имат малките речица, мама, татко, братчица, сестри, радостта да пее като птица, вместо сълзи да блестят звезди. Стоилчо е едно от прекрасните момченца в русенската детска градина Ралица. Играе с всички мълчугани. Не се различава от тях, но има проблем. Не вижда из двете си очички, защото има катаракта. Може да прогледне, ако му сложат лещи. Семейството няма пари и затова връзниците му ще изнесат благотворителен концерт за нужните средства. Детето е много будно, много паметливо и много ми се иска... Заедно с родителите, след като обсъдихме това, да се случи тази операция и действително да помогнем за осъществяването на неговия бъдещ хубав живот. Децата от другите филиали се подготвят с много хубави песни и танци, знаят за това какъв ще бъде концерта, знаят защо се прави и са много радостни, че те и техните родители помагат на дете от тяхната детска градина. Мълчуганът е от многодетно семейство. Майката се справя сама и разчита на роднини. Синът е в градината заедно с сестричката си Габриела. Казва, че обича да играе на топка и много иска да стане вълшебник. Концертът в петък е от 17 часа и всеки с добро сърце може да помогне на малкия Стоилчо да види цветовете на света около него.